Здравейте, приятели на SkyPoint! В този репортаж ще ви покажа какво се случва или по-скоро какво е замразено по реконструкцията, продължението на улица Крайезерна в Бургас. Трасето, което ще ви покажа, започва от кръговото, което е така наречената писта Бургас и продължава на запад. Тук вместо това кръгово, първоначално имаше идея да се изгради съвсем друг пътен възел тип тромпет, който си остана за сега само по чертежите. От тук тръгвам по цялото трасе, ще видите, че има някакви извършвани дейности, има положена канализация, изградена канализация, която все още не е зарита и се вижда. Ще ви покажа интересни кадри и от инсталацията за преработване на биологични отпадъци на Бургас, както и за място, където отиват всички акита от град Бургас. Но това ще видите към средата на видеото. Както ще видите в него, има място, къде да се разшири самата Крайезерна и тук да се изкара голяма част от транзитния трафик. Тук е една табела, но това е на южната промишлена зона, тази, която ви показах и в предния репортаж. Ще използвам място, ще ви покажа и всъщност тази зона. Тя ще изглежда ето така. Тя е почти заета, почти запълнена. Може би ще има и някакво разширение на запад. Ще видим. Тук тръгваме по трасето. Ще използвам момента, ще ви покажа и кадри от самата промишлена зона, както и връзките към нея и ще видите малко по-напред как ще бъде разширено това трасе. В края на видеото пък може да видите и проекта, пътя, който трябва да се получи тук в някакъв момент, но това в края на видеото. Пожелавам ви приятно гледане и се надявам и този репортаж да ви бъде интересен. Ако това е така, запишете се на канала, за да получавате нотификации при следващи видеа. Приятно гледане!